Господин Чавдар Цветков, който е спортно-технически директор, както и членовете на управителния съвет на Локомотив Пловдив Просим Куровев и Румен Руйчев. Нека да дам думата на господин Рамосян. След това вие ще можете да зададете и вашите въпроси. Господин Рамосян, заповядайте. Мисля, че няма по-толкова да се говори. Ако имате някакви конкретни въпроси или нещо искате да питате, питайте. На ваше разположение сме. След 11 години на това място как се чувства? Как да кажа, тук съм израснал, тук съм много години. Много хубави моменти имахме за нас и за вас. С малко, как да кажа, с по-различно желание, може би приех това, което ми предложих на ръководството, за да се завърна в Локомотив. Имаше и много сантименти, за да приема предложението. Благодаря. Други въпроси, колеги? Какви цели си поставяте от тук нататък? Целите, ако кажем сега веднага, че трябва да скочим и да станем световни шампиони, значи ще го излезем. Целта е да стабилизираме отбора, да накараме, моето лично мнение винаги е било в който един отбор да отида да работя, да накараме хората да дойдат на стадиона. Което ще е критерии и оценки за работа, която вършим. Отбора играе добре, ако отбора кара много отговорно, хората ще се върнат на стадиона и ще не приятно да нагледат. И там нататък вече може да говорим за цели, резултати и за класиране. Разговаряхте с феновете сега преди да дойдете на пресконференцията. Какво поискате от тях и какво те поискаха от вас? Навлизате малко дълбоко в нещата, какво съм поискал от феновете. Това са неща, които ще останат само за нас и няма смисъл да ги казвам. Ясно, че винаги ще има тяхната подкрепа. Исках да изкоментираме някои неща, които са като мои идеи, като това, което евентуално те могат да направят, това, което ние можем да направим за тях. Но са ситуации, които няма как да ги коментирам пред вас. Поди 24. Господин Рамосян, колко време ви трябваше да приемете оферта на Локомотив, откакто я получихте? Като чисто време. Реално много път се спекулира с оферти, които са били отправени към мен от Локомотив. Ако трябва да сме конкретни, точни, реални, това беше единствената оферта, която сега съм получил от Локомотив да се завърна. Всичко преди това бяха само приказки, слухове, срещи на кафета и на приятелски начала такива, които нищо конкретно не се каза. За първи път ме покани човек, който имаше конкретни желания, амбиции и конкретно ме пита аз какво искам да се промени в клуба и как да стане, за да се завърна. Оттам нататък финансовия параметър, Чавдар Цветков беше свидетел, бяха последните неща, които коментирах. Още един въпрос. Ясен ли е щаба, с който ще работи и по-специално кой ще бъде треньор на вратарите? За сега нещата остават висящи. Най-скоро време ще имате информация, но мисля, че ще помним щаба с треньор на вратарите. За близките дни оставаме така, както сме. Един от вратарите ще бъде човек, който ще подготви треньор. Господин Рамосян, бяхте на матч с ЦСКА. Предполагам, имате ясна представа върху игровото поведение на Локомотив. Какво ще бъде първото нещо, което ще промените в игровата постановка на отбора? При всички случаи ще искам да променя много неща. Бях и преди матча с обикалянето и на разборите и говорих много с футболистите. Ясно, че само с приказките работа не се оправя. Но определено трябва да сме откровени и точни. Имахме много късмет в този мач, за да победим, да постигнем една историческа победа. Други отбори спуснат доста неща, направихме грешки, които ще се помучим да ги отстраним и друго. Имам чувство, че в някои футболисти има страх от владение на топката. Това, което много пъти бях обвиняван, се мъчим да играем селски футбол, което аз не харесвам. Ритането напред на топката не ми е приоритет, никога няма да отбора да играят по този начин. Да. Кога и от кого дойде поканата за това да поемете Локомотив Пловдив, защото се появиха доста спекулации? Вторият въпрос е, господин Бонев заяви, че вие сте човекът, който може да обедини цялата локомотивска общност и че сте заровили домахавките, така ако може да се каже. Разговаряте ли с него? Ако трябва да съм... Ще почна отзад напред. Ако трябва да казвам, никога не съм вадил томахавка, най-напред не съм индианец и няма как да изкарам томахавки, за да се би или да се карам с някой. Имали сме разминавания във времето с господин Бонев, спрямо това, което е било моята работа в клуба. За нищо друго. Никога не съм се карал, аз лично се карам с хората. Интересна истината, Христо Бонев също ми се обади по телефона, за да каже, че и неговото мнение, и такова и на футболистите, и ще се помъчите да убедите ръководството, че
Аз съм човека, който би трябвало да обедини отбора, публиката, всички фенове, за да се върнем по добрите пътища, които сме карали едно време. А реално офертата, дойдел господин Кошарски, седнахме с него, имахме един-два разговора. На първия разговор точно и ясно поставихме какво се иска, как се иска от моя страна, от негова страна. Дадахме 2 дена, които трябваше да размисля. Преди крайния срок се обадихме, имахме нова среща, в които доизяснихме някои неща и всичко беше вече ясно. Веднага след това, мисля, че на вас ви е било заявено и излезе в сайта, ако не се лъжа на клуба, в четвъртък, че поемах в отбора. Имах ангажименти, които трябваше непременно да замина за Сърбия, заминах и след това бях на режима заедно с отбора и през цялото време сме били с тях преди мача с ЦСКА. Мислите ли вече за селекция, за лагер и така нататък, защото времето притиска? Времето притиска, но съгласете се, 3 дена съм само в клуба, няма как да го оправя това нещо. За селекция започнах да говоря за някои неща. След кавечно нищо няма да стане, може би ни трябва попълнение. За лагерата първа нека да мини матч с Белоя. Ще започнем да мислим за зимната подготовка, тъй като сега вече трябваше да бъде готова. Да направим 2 лагера за зимна подготовка, едната бегова, другата с доста контрол и да видим къде ще е най-добре. Турция или Португалия, да ще видим това. Зависимо от установката. Турция ще преценим дали трябва да отидем там. Може ли да направите сравнение с отбора, който поехте 2003 година и този сега? Сравнение като? Качество. Наследство. Не искам да обиждам сегашните футболисти, които са в момента, но определено отбора, който 2003-2004 наследих, имаше много добри футболисти, които една част от тях освободих. Добри футболисти, които една част от тях освободих, защото останах млади и перспективни състезатели, които мислих, че имат бъдеще и развитие. И хубавото е, че след това, година след това се доказа. В този момент може би някои неща не са както трябва в отбора. Качеството не е на нивото, което е било тогава. В един момент, кажем, с този отбор ще тръгнем да гоним шампионски цели. Трябва да заложим всички и аз не мога да го кажа. И тогава не го казах. Тогава не го казах, но съм имал вътрешното убеждение и някакво такова желание, че бях сигурен и го бях заявил предварително, че отбор ще стреми при всички случаи и ще го постигне да се класира за европейските турнири. Освен мача с ЦСКА, колко други двубои на Локомотив сте гледали през настоящия сезон? Тази година, мисля, че вече знаете, бях доста време извън Локомотив. Доста време не идвах на стадиона, имах си причини, настъпвах на стадиона. Всичко, което съм гледал, съм го гледал по телевизията. Но аз съм от треньорите, които обичам да гледам мачовете на живо. Тоест, наистина на Локомотив не съм гледал мач на живо от много време. А по телевизията? Телевизията съм гледал някои мачове. Не задълбочено, не като човек, който е смятал, че ще работи в Локомотив, или като човек, който се интересува и който това на работа, гледал съм ги като любител. Колеги, имате ли още въпроси? Ако не, нека да пожелаем успех. Благодаря.